Здравейте, здравейте хора, вие днес сте с Фокса и ще играем ролплей с Иван Петров в Dragon Hills ролплей. Играем като полицай. Аз съм старши полицай. Тръгваме на патрул сега. Този го спираме директно. Гоня бяло БМВ. Нагоре отрепал. Да, той с тази кола ще го фана друг път. Абонирайте се за канала, защото следващото видео ще бъде трансформ състезания. Не искате да го изпускате, повярвайте ми. Много е забавно и много ще се покефите. Някой път може да играме Among Us. Колеги, аз стоя на патрул. Yes. 10-4. Бял БМВ. Къде? 10-20. След репо нагоре към банка. Сещам се, идем. Гоня Хром Хикс 7. Видях колегата. Моля колеги да сме. Към главен гараж сме. Болница. 10-4 колеги, идвам. Видях ви, зад вас съм. Отиваме по път нагоре към казино. Аз съм третичен. Спазвайте дистанция, колеги. С богатството. Това е същото БМВ, човека вътре е пуснат по национално издърване. Добре. Засичайте 5 минути за пит маневри боксман. Засичам. Аз засичам. Давай първи. Колеги, минам първичен. Минете вие, минете. Аз съм с Лексус. Колега с Лексуса, нека мина зад мене. Слаби ме дика! Колега не викна. Колко време ми остава до пит маневри? 4. Вече 3. 3 минути. Няма че нещо пъти да придумам. Не мога. 2 минути. Колеги, 10-20. На магистрата под болница. Една минута. Колеги, може да го стреляме? Не, той не Не, открива. той да открие огън. Първо трябва той да Ако той не открие, Чакам решение за 10-4, стрелба, 10-4. чакам решение за И стрелба. имаме право да открием огън. Да нямате. правим пит маневра, извинявам Пит се. маневра. на 5 минути. Къде сте? Какво правите? Под магистрала гоним го, да- 5 коли не спира, 5 полицейски коли. Постоянно не блъска. Има 5 полицейски коли. Дайте бокс маневра. МПС-то отказва да спре. 10-30! 10-30, махнете всички, един да ми говори. Къде сте? Да слагаме ли шипове? Питам те 10-20, къде сте? На магистралата Казах доста ви на режа. магистралата под болница. Чакам разрешение за стрелба. Няма. Какво разречение за той да стрелба, почне. бе? Какви полицаи сте ви? Не знаеш правата, бе. Защото той трябва да открие огъня, за да стреляме ние. Ето. Айс, колеги.
10-20. До болница все още. До Перо фривей. Болница, само тук се въртим. До болница. 5 полицейски коли, човека още отказа да спре. Той напред-назад. Не, колеги, уволнявам всички така за дискримината. Вие не мога карате. Искам дистанция между Кой ми вас. изпуска, бе? Еми аз това казвам. Дистанция и влакче искам. Добре, Искам моля влакче и ви, дистанция, праща не на пускайте пак никой. Та кола няма помръдване, Минавам първичен. не я пипайте. Та кола няма помръдване, не я пипайте. Някой ме обърна от полицайите, кой ме обърна? И В мене. десно трябва да видиш. Насрещно. Брат, Пета. някой ме умник от полицайите ме обърна, уволняйте, защото не ме карат, бе, брат. Момчета, аз ви казвам да спазвате дистанция. Колега. Това са ми Който е колегата с бокати, той е... Как се връщате? Стреля, бе! Защо го стреляте? Кой не стреля, бе? Абе, някой стреляше. Никой не е открил огън срещу човек. С Лексуса да дойде да вземе, с Лексуса. Бърно ще бъде да влезе. Къде си, къде си? Да се връщам ли? Хора, виждате, че този джип не можем да го вътнем. 10 човек сме и... Още ли се занимавате с стрелка до къде? Кой стреля, бе? Да, стреляте, бе! Наши колеги. Колегата излетял. Какъв е този джип? Ясно. На дистанция, колеги. Абе, не да го блъскаш, бе, да бе опитане, бе. Колеги, моля да карате, бе. Колеги, вие верно не мога карате. Блъскайте човека, докато не открие огън да стреляме. Добре. Кой ви нарежа на вас? Аз ви нарежам, аз съм главния секретар, мокнете сега. Само някой ме бута, бе. И дистанция искам и влакче искам да сте. Моля ви Не се. Да занимава. опукаме ли Само болница? някой бута. С спукани. То защо не слез да върта 1000 пит маневри му правя? Някой джип. Знаки, бе. Колеги 10-20. Искате ли бокс маневра, ако... Колеги 10-20. Бокс маневра, бокс! Аз към Борес, бе. Колеги попитват. Може ли 10-20? На магистралата, вижте на GPS-а. 10-4. Абе, колега. Там където... Кой го обърна? По-тихо. Идвам, колеги. Намалява ми бензина. На престрелката, колеги, нали? Близо много. Тарабекани. Тихо! 10-30. МПС-то е почти спряно. Скоро би трябвало да му свърши горивото. Без... Колата е без 4 гуми. Бокс, бокс! МПС-то прилича на малко на МПС.
партия ДПС. На нашата партия е гей, а ГЕРБ. Тихо. Мокнете всички, Това е вас 10-30, издържам 10-30, тя, 10-30, 10-30, мокнете всички. Как полицаи са страшни. Господ дойде. Или Ромери. Колеги, към обира. Отивам си взема нова кола. Ти от тебе тук всички се купуват БМВ. Експедицията най-известна. Тук има банкомат, бе. Къде беше? Тук не. Чай да не ходим на пъти, че Ела, че гоним ти още дето с... Хик седмицата, бе. Това вкара в гараж. Колегата, който чака нещо по радио, да си намали малко горе. Добре. Кара в гараж колата. Има обир. Но взе нова. Колеги, аз стоям на обира.